Всяка осма жена в България се разболява от рак на гърдата. Голяма част от тези жени са оперирани и с отстранена една или две гърди. При мен е професор Айзенман, световно известен специалист, която е оперирала при предишно идване в България много български жени с новия нейн метод, който тя прилага, инжектиране на масна тъкан в гърдите и така става реконструкцията на гърдата. Пред камерата ни застана една от жените, които са оперирани от професор Айзенман. Сега ще я видим и чуем. С професор Айзенман се срещнах през пролетта, април месец на 2016 година. Повода беше нейното първо идване в България с цел правенето на няколко операции по нейния метод. Аз съм пациент с операция от рак на гърдата през 2009 година. Била съм с пълна мастектомия. И всъщност срещата ми с нея беше след като 5-те години бяха изтекли. Истината е, че никога не съм имала намерение да си правя операция за реконструкция на гърдата. Но както повечето хубави неща в живота ми, те са се случвали случайно, както и това. Нищо не знаех почти за нейния метод, но тя е човек, който вдъхва доверие, уважение и някак си мислех, че нещата ще се получат при мен. Първата операция беше през април 2016. Знаех, че ще ми намали другата гърда и ще започне реконструкцията с моя масна тъкан. Тежка операция е с така сериозно възстановяване. Когато излязох от операцията, аз мислех, че едва ли не ще се събудя и ще си имам гърда. Нещо, което се оказа, че не е точно така. Защото това е една бавна, мъчителна и за пациента, и за лекаря процедура. Оказва се, че ще има още една и още една, въпреки намалението на гърдата. Отново липосукция, отново пълнене на мястото. Вече нещата придобиха вид такъвто ще има в последствие. И след 4 месеца минах и на третата операция, която беше, може би, най-лека. Резултата наистина надмина очакванията. Тъй като усещането от... Аз не съм имала реконструкция с имплант, така че не мога да направя разликата. Приятелки имам с подобна реконструкция. Някои са много доволни, други се махнаха импланта много бързо след като го сложиха. Но усещането да имаш гърда, която е от твоя тъкан, със сигурност е най-близко до моята лична, която съм имала преди това. Това не е по-евтина операция, отколкото с имплант. В никакъв случай, даже така не предимството, както казах, е, че не е от един път. При имплантите човек ляга и се събужда с гърда. И до там приключват нещата. Това не е този случай, но според мен целта оправдава средствата. И финансово, и възстановяващо се. Винаги ще препоръчвам за... Тоест, препоръчвам силно казвам от мене. Тоест, ако някой ме попита, бих казала, че това е по-удачния метод. Зърно изгради от зърното на здравата гърда, изгради още едно, което наистина до ден днешен не мога да си представя как се случи. Белезите и на едната и на другата гърда са нищожни в сравнение с целия хирургически процес, при който минах и от който човек си представя, че едва ли не целия ще е на белези, нищо подобно. Живота ми стана много по-удобен. Моята протеза тежеше около над килограм. И когато човек се наеме да живее по определен начин, той дори не си дава сметка, че е бил затруднен. Давам си сметка колко ми е било трудно, след като направих операцията. Появиха се отново декултета, нещо, което преди това не можех да си позволя. Появиха се банските костюми, които исках да нося, а не със съответните допълнителни джобове и така нататък. Милена живее пълноценен живот днес. Призна, че не е било леко, че е минала през няколко операции, както се случва при такава реконструкция със собствена мазнина, но пък резултата е удовлетворяващ за нея.
Аз искам да попитам, няма ли опасност обаче мастната тъкан да се превърне в катализатор за повторен злокачествен процес? Zum einen, Milena hat das gut angesprochen schon, dass Milena man nicht sagen kann, wie viele Operationen noch notwendig sind, weil hier vor allen Dingen in Bulgarien alle Patienten bestrahlt worden sind. Milena, много добре се изрази, че е важно да сме наясно, че може да се окаже повече от една операция необходима. Und das Ausmaß des Gewebeschadens nicht gut vorher abschätzbar. И особено при жени, които са били подложени на лъчетерапия, което при България при жените с рак на гърдата, в повечето случаи е така. И не можем да знаем точно какъв ще е регенеративният резултат на белега от лъчетерапията. Mein Kollege Roger Kuri sagt immer, das ist eine Methode für intelligente Patientinnen. Приятелят ми, моя колега, винаги казва, че това е един метод за интелигентни пациенти. Weil eben vorher nicht absehbar ist, wie lange wir brauchen würden. Тъй като от началото не се знае колко време ще е необходимо. Aber am Ende steht eigentlich immer ein gutes Ergebnis. Но накрая винаги има един добър резултат. Резултата ми харесва, но аз пак не разбрах и разбирам от Милена, че е добър резултата. Може ли собствената мастна тъкан да е катализатор за ново онкологично заболяване? Тази дискусия има от много време. Es gibt Langzeitstudien seit mittlerweile 25 Jahren. Но има дългосрочни студия за повече от 25 години вече. Es deutet nichts darauf hin, mit vielen tausenden von Patienten. С много пациенти, es deutet nichts darauf hin, dass es dass diese Patienten ein höheres Risiko haben, nochmal Brustkrebs zu bekommen. И нищо не сочи в тази посока, че тези пациентки биха могли да се разболеят отново от рак на гърдата. Mit einer Ausnahme sind die Patientinnen, die primär ein Mammakarzinom an mehreren Stellen haben. И с едно изключение в това голямо, едното голямо студия, което тя посочи, и това са пациентките, които са страдали от мултифокален, или това означава на много места рак на гърдата, преди да се ги оперили. При тези пациентки риска наистина е по-голям. Wir sind aber jetzt gerade in dieser Woche haben wir mehrere Patientinnen, die sich entschlossen haben, auch an die gesunde Brust, die Drüse der gesunden Brust entfernen zu lassen. Тази седмица имаме много пациентки, които са решили да отстранят и на здравата си гърда тъканта. Und in der gleichen Sitzung auch den Aufbau zu machen. И в същата сесия да я реконструират чрез. Und damit ist das Risiko natürlich erheblich gesenkt. И по този начин се отново риска пада да се повтори заболяването. Оставам си на финал да чуя малко за хуманитарната инициатива «Жените за жените». С какви жени работите в тази инициатива? Какво правите? Also ich bin jetzt fast ausschließlich in Pakistan tätig. В момента почти само в Пакистан съм заета. Dort gibt es leider sehr viele Säureattentatsopfer. Там, за съжаление, има твърде много жертви на атентати с киселина. Das hat dort mit der Gesellschaft zu tun, eigentlich weniger sogar mit Religion als това, den Strukturen. Според мен има изключително много се корени в тяхното общество, не толкова дори религията, обществото по-скоро, структурите му. Das kam so zustande, dass es im Jahr 2012 einen Oscar gab für einen Dokumentarfilm über einen Kollegen Mohammed Javad. Това се случи през когато Верхисиаварас? 2012. Когато през 2012 един документален филм е получил Оскар. Und Mohammed Javad arbeitet in Karachi und jetzt kommen dort natürlich sehr viele Opfer nach Säureattentaten zu ihm, weil er so bekannt ist.
И при него идват много жертви на подобни атентати, тъй като от тогава той е много известен. И точно затова и тя работи там. И често посещава Пакистан и работи с тези жени. На финал мога да пожелая само все по-малко жени да имат нужда от такава помощ. Но да успявате да помагате на всички пък, които имат. Благодаря ви, радвам се, че вече и в България ще се работи по вашия метод. Благодаря ви.